Преди да влезем на полето на енергетиката, както ви анонсирах и преди рекламата, новина от последните минути буквално. Вежди Рашидов подава оставка като депутат. Това обяви самият народен представител. В съобщение до медиите се посочва, че освен Народното събрание, Рашидов напуска партия ГЕРБ, забележете, и политиката изобщо. Припомняме, че за днес е насрочен протест с искане на именно неговата оставка след скандалната реплика. Кадри, между другото, от този момент виждате на екраните си от пленарната зала преди дни. Знаете, репликата беше по повод казуса случаят Дебора. Всичко това като реакции, подозирам, че ще има такива политически реакции. Ще има въпроси и към ГЕРБ, защото отново повтарям, Вежди Рашидов напуска освен ръководните органи на партията от преди ден. Днес става ясно, че напуска изобщо цялата партия, напуска и Народното събрание, така че това всичко следим в новините. Стъпваме вече на тема енергетика. Ще си говорим с Констанца Рангелова, старши анализатор, така ли да го кажем? Точно така, това да. Се зачудих и това се зачетох в сценария ми. Енергетика и климат в центъра за изследване на демокрацията, за да бъда максимално коректна. С вас, госпожо Рангелова, решихме да разсъждаваме над две информации. Първата е проучването на нефт и газ в Черно море, потенциални рискове и ползи. Една позиция, която излезе. Първо, за какво става въпрос? Става дума за идеята да се принуди един вид БЕХ от Народното събрание. Български енергиен холдинг, да кажем. Да. Да, точно така, да се включи в консорциума, който прави в момента. Има лиценз и прави проучвания, за да види дали има икономически изгодни резерви на газ в Черно море. И евентуално, ако намери такива, да започне да ги развива. И цялото нещо започна с това обявяване, че едва ли не са намерени такива ресурси и БЕХ трябва задължително да се включи с 20% участие в този консорциум, което предполага една участие в капиталовложението и вече да стане част от този консорциум, който търси газ в Черно море. Къде са рисковете и ползите, или негативите и ползите и позитивите? Да, рисковете се състоят най-вече в това, че не е ясно доколко би било изгодно за БЕХ да се включи в едно такова проучване. Защо? Именно защото от 2012 насам, когато започва това проучване в Черно море за природен газ, са направени две сеизмични проучвания и са направени три проучвателни кладенеца, за да се види дали има газ, и за сега все още не е намерен, не е доказан наличието на точно газ. Така, да. И все още са необходими допълнителни проучвателни сондажи, всеки от който струва около 80-100 милиона долара. И най-вероятно ще трябва да се направят поне още два такива, след това да се правят допълнителни сондажи, които да потвърдят доколко икономически би било възможно да се извлекат тези резерви, ако наистина ги има. И чак след това да се правят милиарди инвестиции, за да почнат да се развиват тези ресурси, и добив би започнал евентуално чак 2300 година. За каква сума пари говорим? За целият този процес, защото звучи много, много тежък процес. Първо да видим дали има, да. Ако има, дали може да се извлече, и чак тогава вече да градим инфраструктура, която да извлича на практика. Точно така. Да. Ако кажем, че един проучвателен сондаж струва между 80 и 100 милиона условно долара. Условно говорим, да. Да кажем, че трябва 100 милиона долара, проучвателен доклад. Сондаж. Т.е. трябва да се отиде с кораб и да се дълбае, за да се види дали наистина има газ. Ни струва там. 100 милиона. Това струва на целия консорциум 100 милиона, а да кажем БЕХ ще плати 20. Така. За един такъв сондаж, ако са необходими 2 до 3, разбира се, става дума за 40-60. И това е само за да се каже дали има какво да се извади от там. След това влизаме в хипотезата, че има. Влизаме в хипотезата, че има, да кажем още 60 за допълнителен сондаж, който вече да оцени какво е количеството, което е намерено, и да се каже колко икономически изгодно би било то да се извади. Това вече кой го плаща? 60-те минути. Отново целият консорциум, който ще развива, да. И след това вече се стига до инвестиционно решение дали да се развива този ресурс, да започне добив. И там вече става дума за 4 до 6 милиарда долара като инвестиция, за да може да започне добив, който евентуално би започнал след 2300 година. И тук големият въпрос идва дали БЕХ и правителството като цяло имат експертите, които могат да направят да цялостна оценка.
Не, и не само да направят цялостна оценка доколко си заслужава тези пари да се вложат в един такъв проект. Защото дори да се окаже, че има газ в Черно море, след това трябва да се каже каква е прогнозната цена на природния газ след 2030 година, какви ще бъдат разходите за добив, включително разходи за работна сила, за инфраструктура и така нататък. И дали ще има някаква възвръщаемост на инвестицията, няма да са пари хвърлени на вятъра. Експертите, разсъждавате ли вече над тези въпроси? Имате ли известна прогноза за това, има или няма смисъл? Външен експерт е трудно да направи такава оценка, без да бъде вътре в проекта и да има достъп до конкретните данни от проучванията, от самата оценка на резервите. Тоест с наличната публична информация е невъзможно да се направи такъв, такъв анализ. Ако обаче влезем в хипотезата, че има газ, имаме находище и тръгнем в посока да извличаме този газ, инвестираме всичките тези средства. Пак казвам, това е една хипотеза, която разиграваме в момента в студиото. Какво означава това за всички нас, за нашите зрители, които ни гледат в момента? Защото темата енергетика в смисъла на това експертно говорене със сигурност не е много близко до нашите зрители. Да обясним защо е важно да проверим имаме ли такъв газ, да предположим, влизайки в хипотезата, извличаме го. Какво ще ни даде този газ? Ще ни облегчи ли да търсим различни източници? Ще намали ли цената? Нали, това ни вълнува. Със сигурност би помогнало да улесни диверсификацията, въпреки че е важно да се каже, че в Румъния вече е направено такова финално инвестиционно решение и започва развитието на евентуален добив в смисъл, започва развитието на добив в Румъния. Тоест оттам вече ще има производство на газ, което първо е много важно да се каже, че са ни изпреварили. От тук нататък ние започваме с един късен старт, който може да наруши общо взето икономичността на този проект. Това като информация излезе наскоро, съвсем наскоро и амбициите са доста сериозни от страна на Румъния да стане така източник на газ. Именно да. И това е още един рисков фактор, да кажем, ние можем ли да се конкурираме с газа, който ще бъде произвеждан там, особено при положение, че тоест не само да снабдяваме нашите нужди, защото те са като процент доста ниски спрямо други европейски държави, но и да го продаваме, да го изнасяме навън. Да. Много голямо неразбиране се появява, когато едва ли не, ако ние намерим газ в Черно море, все едно той ще идва безплатно за българските потребители. Това далеч не е така. Има едно такова усещане, между другото. Създава се точно някаква такава илюзия, но реално този газ ще се продава на пазарни цени. Разбира се, цената ще е по-евтина, отколкото да го внасяме, защото имаме транспортни разходи, така, които са свързани с това да се докара от друго място газ. Но така или иначе, газът, който се произвежда тук, няма да е на безценица, той ще се продава на пазарни цени, което означава, че ще се оценява на това каква е алтернативата на това да се продаде тук. Тоест, ако го продаваме в съседен пазар и можем да го докараме, цената в този съседен пазар минус транспортните разходи да го докараме натам. Тоест, казвате, по-скоро трябва да гледаме на цялата тази възможност, ако изобщо намерим газ в Черно море, в нашата акватория, да преценим дали можем да сме конкурентни навън, а не толкова вътре. Именно, да. И до каква степен развитието на една такава индустрия в България би имало смисъл за нашата икономика. Това е по-големият въпрос. А по отношение на работните места, няма ли да се отворят работни места? Или казват, че няма да са чак толкова много на брой, за да отчитаме и един такъв позитив евентуален. Не, евентуално биха могли да има нови работни места, но това е като да се отвори някакъв нов завод. Добре. Виждам, че ни остават 2 минути до 10 и трябва да прехвърлим към новините. Затова в последните 2 минути обсъждаме набързо. Европейската комисия одобри 16 милиона евро за разширяване на газохранилището в Чирен. Сега, това добра новина ли е? И ако смятате, че това е една добра новина и тези средства наистина можем да ги усвоим, защото и това е важно, какви са ползите? Да, добра новина е, защото колкото повече капацитет имаме за запаси в Чирен, това ни дава една сигурност и възможност да балансираме между периоди, в които може да има недостиг или по-голяма консумация и да не е толкова спешно да търсиме винаги идеално да спазваме да покриваме текущите нужди. Беше страшно по едно време. Точно спомняме така. Си много добре.
когато ни спряха природния газ. Така че газ, от тази гледна точка е много добро начинание това и се надяваме да се случи. Има ли условности тези пари да бъдат усвоени? Обикновено, когато говорим за парите от Европа, и политиците така са пломпа, казват, отпускат ни еди колко си средства и по оперативни програми, и по различни други пера и процеси, които текат на европейско ниво. Обаче, често стигаме до момента дали можем или не можем да усвоим и в какъв процент усвояваме едни европейски средства. Мисля, че в този случай условността идва от това до каква степен този проект допринася за повишаване на нашата енергийна сигурност. И в този случай мисля, че кой знае какво съмнение няма по въпроса. Би следвало да ги усвоим. Именно да. Добре, по отношение на енергийната политика, финален въпрос. Има ли неотложни в момента според вас, като експерт, задачи, които трябва да бъдат решени или въпроси, които трябва да започнат да се разрешават, дали през законодателна рамка или нещо друго? Ами в момента текат точно консултации, свързани с промени в закона за енергетиката и там има много важни точки, свързани с и битовите потребители, именно с либерализация на пазара особено. Това е много важна тема, която ще трябва да се коментира следващите месеци, защото реално либерализация на пазара на електроенергия е ключов елемент като развитие на този пазар и създаване на по-добра конкуренция и в крайна сметка по-добри цени за потребителите. Между другото, ще си позволя още една минутка да вляза в новините. Колеги, извинявам се, но коментирахме тази тема, като че ли по-скоро малко по-повърхностно, защото не се и знае все още толкова много. Да кажем, либерализиран пазар за битовите потребители означава, че ние с вас, като битови потребители, ще можем да избираме откъде да си купуваме ток и да сключваме ние като физически лица договор с продавач на ток, да, юридическо лице за определен срок от време. Това е планирано да се случи от 26-та нататък. Тоест сега сме 23-та, имаме горе-долу 3 години буферен период, в който трябва да се подреди цялата организация, защото хората се питат как ще се случва това, къде, как на мен ще ми предлагат ток, как аз стигам до различните продавачи на ток. Има ли отговори на тези въпроси? Тук е много важно да се работи именно с Комисията за енергийно и водно регулиране, защото те в момента така или иначе управляват, така да се каже, регулирания пазар. Те могат да излязат с предложения за потенциални оферти. Трябва да се насърчи наистина това повече търговци да започнат именно да правят такива предложения, защото в момента големия проблем е, че ние дори да искаме реално предложения на търговци. Пазара няма. Да, трябва да се създаде точно една такава. Тоест има търговци, но няма от тях предложения. Именно, да. Много лимитирано е предложението, а именно целта на либерализацията е да се създаде една такава конкуренция, за да може наистина да има търговците да се борят помежду си за клиенти и да предлагат възможно най-изгодните цени. Много ви благодаря за това гостуване. Констанца Рангелова, старши анализатор енергетика и климат в Центъра за изследване на демокрацията. Новините вече са на лице.